Искам от сърце да благодаря на всички родители, които избират да се погрижат за психичното здраве на децата си. Наясно съм, че едно такова решение да потърсите чужда помощ никак не е лесно. То често е съпроводено с съмнения, въпроси, дори мисли, че сте се провалили като родител. Истината е, че едно такова решение да потърсите чужда помощ не е знак на провал, а напротив, на грижа, осъзнатост и смелост да намерите друг, различен начин, за да помогнете на детето си. Благодаря ви за доверието, с което ни поверявате на нас, психолозите, най-ценното си, вашите деца, и за готовността да участвате в терапевтичния процес. Терапията при децата не е път, който трябва да бъде извървян сам, а е съвместно усилие, в което вашата роля е много значима и незаменима. Вашата отвореност, вашата подкрепа е изключително важна за промяната, която се случва. Благодаря ви, че сте там. С грижата, с осъзнатостта, с смелостта да разбирате и подкрепяте децата си.